Допреди по-малко от година Мария, Танка, Стаменчо и Джиджи са живяли и получавали грижи в специализирани институции за деца с увреждания. Проект „Детство за всички“, проектът за деинституционализация на грижата за деца с увреждания в България, който Държавната агенция за закрила на детето реализира в изпълнение на план за действие към Националната стратегия „Визия за деинституционализацията на децата в Република България“, планира за тях по-добри условия за развитие, възможности за индивидуална грижа, внимание и лично пространство. Задачата пред нашата държава е изграждането на мрежа от социални услуги в общността, които да заменят системата на познатите от миналото специализирани институции. Тази мрежа от услуги включва и ново и различно място за живеене в малки групови домове за деца от институциите, които не могат да бъдат със своите семейства или да намерят нови родители. През 2010 година, когато стартира проектът „Детство за всички“, почти 1800 деца над 3-годишна възраст и младежи с увреждания са настанени в 23 дома за деца с умствена изостаналост, един дом за деца с физически увреждания и 31 дома за медико-социални грижи за деца. По това време капацитетът на специализираните институции е средно 55 деца. В някои от тях броят на децата надхвърля 100, което прави прилагането на индивидуален подход почти невъзможно. Институциите са разположени предимно в села, на места, до които пътят само стига, но не продължава повече. Увредените деца живеят в изолация, далеч от своите близки, далеч от компетентните професионалисти, от които се нуждаят, далеч от очите на хората. За децата и семействата им често няма алтернатива на институционалната грижа. Връзката между тях се къса. Амбициозната цел пред екипа на проект „Детство за всички“ е нова философия на грижата за деца с увреждания. Ако търсим само една дума, тя е промяна. Като цяло деинституционализацията е процес на промяна, а тя е именно предоставяне на среда близка до семейната за деца, които нямат друга алтернатива. В основата на планирането на новите социални услуги стои анализ на състоянието на всяко от децата с увреждания, настанени в специализирани институции. Направената подробна оценка обхваща всички важни аспекти на грижата за децата и включва данни за физическото и психическото им развитие, потребностите им и факторите на средата и семейството. Вместо да тръгнем по лесния път, в населеното място, където вече има специализирана институция, да построим няколко нови сгради и да настаним в тях всички деца от институцията, произволно разпределени на няколко групи. Ние избрахме да оценим подробно потребностите на децата, да потърсим техните родители и да оценим възможностите на родителите да поддържат връзка с децата си. И след това, на базата на събраната информация, да планираме да създадем новите сгради там, където наистина има нужда за тях. Наред с уврежданията и живота в изолирана среда, от не по-малко значение за състоянието на децата в институциите е и прекъснатата връзка с родителите. Ето защо в рамките на проект „Детство за всички“ са изследвани и желанията и възможностите на семействата да поддържат контакти с децата си. Установено е, че над 70% от родителите на децата са загубили всякакви връзки с тях. Въпреки това, почти половината от родителите и близките са заявили желание да видят децата си отново. Ние често получаваме въпроса: защо търсите родителите? Защо изобщо си правите труда? Това са хора, които са изоставили децата си, които са се отрекли от възможността да бъдат родители. И отговора на този въпрос е: винаги си струва да намерим родителите на едно дете, защото ние не искаме от тях всичко или нищо. Ние не искаме от тях да бъдат 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата родители, защото те очевидно не могат да се справят с това. Но всеки час, който биха могли да отделят в общуване с тяхното дете, е много ценен за детето и помага за неговото развитие. Важен извод от изследването на родителските нагласи е, че за да се работи ефективно за поддържане на връзка между децата и техните близки, е необходимо детето да ползва резидентна услуга, която е в близост до семейството.
Това са деца, за които целта е да бъдат върнати най-близко до биологичното семейство, за да не бъде прекъснат този контакт между детето и родителя или дори да не го е имал той да бъде създаден. Причината всичко това да се случва по този начин е, че крайната цел на деинституционализацията е не просто фактическото закриване на специализираните институции, а осигуряването на по-добри условия за децата, които досега са живеели в тях. Съвкупността от мерките за деинституционализация, приложени за всяко дете в неговия конкретен случай, да доведат до скъсване с институционалния модел на грижа за децата с увреждания. Същинската промяна в начина, по който се отнасяме към децата от специализирани институции, означава извеждането им да става само след като за тях е планирана и подготвена алтернативна грижа, която отговаря на индивидуалните им потребности и е съобразена с тяхната лична съдба. Всяко едно дете се нуждае от индивидуална грижа и подход. И е важно да се отбележи, че не хората, работещи в институцията, са виновни за нещо, а самия модел, индивидуализиране на грижата не може да се случи с малко персонал и много деца. Мария, Танка, Стаменчо и Джиджи са пристигнали в своята нова цветна къща, центъра за настаняване от семейен тип в Чирпан, доста объркани, плахи, не знаещи какво да очакват. Посрещнати са от хора не по-малко притеснени, но решени да помогнат на децата да се успокоят, да се адаптират и да станат техни приятели. Първото дете, което дойде, беше малко стреснато, може би, като се появи, като го доведоха. И тя много се зарадва всъщност на нашето присъствие, защото ние бяхме усмихнати, лъчезарни, с добро отношение към нея. Тя явно усети точно това. Тя посрещна останалите деца на следващия ден, които пристигнаха. 5 бяха децата втория ден и изведнъж къщата ни оживя. Направихме едно голямо